Господин заместник министър, господин управител на МБАЛ, областен управител, председател, лекари и медицински сестри. Изключителен ден е днеска за Монтана. Не само за това, че от всички университетски болници в София, заместник министър Стефановски каза, единствено в Велико Търново и в Монтана. При това тук в нашия дом. Доктор Тодоров каза съпорт, сериозен съпорт на общината. Той е такъв в този век без изключение, особено и в неговия период. Аз се надявам следващата лента да бъде на входа, когато трябва да открием Центъра за спешна помощ. Но това нещо, което днеска откривате и което правим, е изключително важно. Благодаря на заместник министъра в лицето на Министерство на здравето. Благодаря на екипите. Господин Добрев, благодаря за 16 минути. Вие и екипа ви. Това е времето, в което от тук до Пирогов и Света Екатерина хеликоптера трябва да кацне при необходимост. Ние сме имали тежки моменти, както всички на Северозапад, и невъзможност за такова обслужване. Аз съм убеден, че това ще се приеме добре от хората на цяла Северозападна България. За радост на повечето, за ужас на други. Такава е картината. Правим го, защото можем, и още веднъж ви поздравявам за усилията и за това, което днес го има тук. Вие няма да кацате на стадиони. Аз обичам спорта, но това не е Благоевград и Сандански и други места, които са, говорих с господин Добрев, изключително неподходящи за подобна помощ и за подобни услуги. В заключение ще кажа, освен географски, икономически и спортен център, мога да кажа, че Монтана е медицински център. И ще ви кажа защо. Не само заради частните клиники, заради центъра по хемодиализа и заради многопрофилната болница, една от 4-те, която няма задължения. Не са толкова много болниците в България, които не са обвеяни с лоша слава за слабо управление, менеджерско и финансово. Не коментирам нищо, което е свързано професионално, защото има чудесни лекари навсякъде, при нас също тук много, и медицински персонал и всичко останало. Но това е друга тема. За това и на ръководството, и на всички хора, които работят, уважение и респект за това, което правят. Дано бъдем полезни и с този ход. Благодаря на всички институции, на всички хора, които уважиха днешния ден. На добър час на всички. 16 минути. 18. Ако позволите сам, може да го запишем, може да не го запишем. Базата в